първото съм за тази година и ще умрем в началото. Да сме с силка къстъм. Да. Играем днеска гейм модове. Почваме с сумо. В по-хубавия сервер, така че няма да лагва, но ще има малко по-малко хора. И с това състезанията няма да са възможни по-рано сутрин. Кантара. Трябва да си сменя обаче. Аз трябва... Това е дедматч, добре. Това БНВ трябва да е това, май новяста на Мартин всъщност. Този боли. Се опитаме да го... Това няма да успеем. Но ето мистър, какъвто да е. Трябва да можем. Той ще се слабва. Оп. Имаме за този с Астон Мартин, нали това? Той. Но страните. Не. Той заседна. Това ще го путнем. Но няма умре. Идва пак този. Падаме долу. Ще падна така, но нищо. Търсим онзи. Некоя тази не ми харесва как се управлява. И ми даде 3 колка. Супер. Дали с тази 3 колка ще мога да отнесем някой. Долу се бият кемпер. Горе има стокейт. Стокейт да нищо няма да му направим. Но ще сменим сега колата поне. Той падна сам. Браво. А не е паднал. Не падна. Фантом ми даде. Имаме за този долу. Не ми издържа камиона. Нещо. Трябва и нещо бързо, за да мога да ги настигам. Ста може кантар? Може. Insane. Добре. Ние ще бързо вече. Прери. Ще бързо и добро. Ще имаме в битката. По-добре отколкото. Що мистър. Добре. Този онзи с много хубава колата. Няма кой да го убие. Не е кола даже, ама. Аз не му правя нищо. Скоро аз трябва да бягам. Защото ще ме отнесат. И отнесаха. Поне него да го отнесат. Просто толкова тежък, че нищо не мога да направят. Рейнджър. Нещо по-хубаво. Добре. Това става. Много трудно ще натръпваме киловете, като ни трябват. Оп. Трябва да убия онзи. Толкова продължи да се става кола неговата няма стане. Аз не го мърдам. То пък само убийствам тростите май. Не жив е. Ми скача. За трябва да го убим. Добре. Даде ми кила. Вече сме с един кил. Значи колата ни само и права не е. Имаме за нея там. Так, let's go. Пичот. Добре, той трябва да ги отнеса, пам. Как ни ще му направи, бе? Давай. Не бе, не по мене бе, хора. Оп. Добре, аз взех кил тука. И мен ще ме вземат след малко.
Мале, като някакво парце сам аз. Отиваме смени, трябва да смени. Flatbed, къстъм flatbed. Интересно. Ей сега вече трябва да убим. Това ще го скочим ли? Не. Бронята ни падна, ама няма грижи. То лети. Отиваме за тях. Отиваме. Бам. Аз нищо не му правя. Да, дай по него. Него трябва, защото... Потигон. Трябва ми нещо много ниско, че да стане. Давай по него. 2 в 1. Бам. Бием. А не, рандом евент. Да, смени колите на всички, смени колите на всички. Не ми трябва терминал vision. Аз убих някой. Добре. Обаче аз нямам... Оп! Добре, метнаха се. Остане още минута и 40, трябва да го убием някакси. Тоест някакъв... това май е FMJ. Оле. Оп, този нещо е... Давайте. Но, обратно беше. Аз се метнах. После се видя на къде отивам. Тим сме на колата. Много трудно. Убий го то. Скачам. Да, убий го. Ако ми убри кила. Добре. Имаме 4. Виждам нищо. Това рандом евент няма ли да се махне? Добре. Забием се. Интересно. Дали ми курама тайм атака, обаче се пъгне в мапа. Румата е толкова лека и аз бях. Полис круизер. Няма. 4 кила поне става. Като бях закъснял. Мисля, че става. Орапа. Агрим. Супер. Половината отидоха. Имаме и speed boost, то ще го хванем. Не сме по-бързи от тях. Би трябвало. Пълно го настигам. Вече го настигаме. Моли! Какво му направих? Оп! Speed boost са този. Го настигам. Това обаче да мина. Не, махнахме това. Добре, един остана. Добре, и не отивам да го хвана. Там не трябва да махам капак, ще по капака мога го удрям. Той си има онзи буст. Взем този. Оп! Хайде. Там беше. Пентър. Insane. В година нов късмет. Чакаме ги. Добре, гоним ги от тук.
Това приятел. Аз е магро. Не мога ги хвана. По-слабо почваме. И вече трябва да ги хвана. Спид буста ми е много зле. Оп. Той... Айде, той умря. Как не умря? Пари, бе. Той някакви хакове ли се ползва? Да, лев на това. Не искам спид буст. Спид буста не е добър. Добър, те се убиват. Али. Трябва с това на танка с оръдието, трябва да ги ударите. А много помага. Да, добре, тук те се разделят. Има тази посока. Не мога да ми избяга. Избягам някакси. Това вече няма спе. Аз заседнах. Това оправихме се. Оп. Не. Има човек, къде е третия? Има двама. Агро. Той искаше да ми избяга така. Но сега ще го хванем. Не, има много малко време. Трудно е. Двама останах. Има шанс, има шанс. Отнима сме, ама те леснаха. Няколко човека. Но, нищо, ако печелим, съм били забавен. И тримата тук са добри, така че... Тук се опитах да го взема с цената, за да стане малко по-бързо, но не се получи. Трябва ги да стигам. Как няма да се получи, бе, човек? Даде лоши неща поне. Бе... Не са толкова напред мен. Един му даде боулер все пак. Девятар е добър. Другия с бронирана лимузиния. Пак взем на пълна газ, не знам как задържа. На пълна газ. Не, молим се да не даде пак. Как да получи нещо такова. Маршала става. А не най-бързото нещо, но става. Мога минаш така с него. С VSTR. VSTR е много по-бързо това. Но не мога карта. VSTR и Астран. Минаме. Но тук има смяна, така че... Ясно. Добре, не мога да ме даде онова, което е дрифт обаче. Да ми даде хубав мотор. Трябва ми завой в момента. БГ Крис. Учи също много хубава кола. Ако ми стана с мотора, просто реши да не вземе... Да не вземе завоя. Не, то направа те няма как да не ме дърпат. FMJ и още някоя хубава кола. Дори не мога да дигна напред на това. И да също някакви хубави неща. Бати, добре. Завой ми трябва. Батите поне може да кантари направо да е. Може съм по-бърз от тях.
О, на това май му даде такова, което е дрифт обаче. Иначе на това, което кара, той е много бързо. Карим 240 дигна батито. Инсейн. Дай. Завой, ама ние сме много по-бързи. То завой. О, не. Не. Ужасна смяна. Много гадно място. Маймайте се удариха. И не претених. Не ми даде много хубава кола. Да, и те се удариха 100%. Какво се от там смяна? То не се вижда какво идва. Нищо. Май сме първи. Зависи какво ми даде. На последните смени. Малко пълно ми се струва това люди. Не знам защо. Йога, о не. Май ще ме настигнат. То заве на къде е. Но тук е добре. Оп, дали псим парер. За чест чекпоинта не знам дали ще ме настигне. Аз не напъвам много тази йога. Но... Права. Берна, сега излиза до завоя. Имам мисля достатъчно преднина. Тоест фривей, добре, фривей е бавен. Да, няма ме да стигне. Добре, нека видим това съдание дали ще успеем. Без сме повече човека, искам да падам топ 3. Поне топ 3 да сме. Добре, започваме горе до Мутесар. Само 69 чекпоинта, т.е. за нея. Май две обиколки или? Не. Добре, до първия сме. Учи първия с нещо бързо. Някаква Ауди, Астаропчет. Астароп, май Ауди, така че... Но той не мога кара. Видяхте колко замина този завой. В момента държи много. Пълна газ го без да поднесем даже, което е много добре. Какво ще ни даде? Това е нещо бързо задължително. Пак автобус. И минем се, като бях първи в началото ми дава автобус и сами дава автобус. Това просто не е реално. Не е турбус, който има малко по-бърз. И сега ако на завой има някакъв шанс да се запазя топ 3, но колкото и завой да имате пак. О, вижте колко са назад. И попайте лъгъл там. Това не е реално. И то с някакъв много по-бърз. Ами от мен, този турбус вижте колко е бавен. 70 се движи. Добре, дай ми много хубава кола. Ама поне топ 3. Аз да лепена за пода просто. Както се ударим греш, трябваше да го избегнем. Това при мен е SR7B, сме по-бързи от него. Windsor и с Double T другите. Windsor е бавен. Но реси не бите много бързо, не знам как го настигам. Моята една идея може малко по-добра, ама... Или Стингър? Добре. Мисля, че Станиер. Стингър е много по-добре. Вижте какви два големи успеха има.
Другия с техника и фантома, ама този с фантома е много напред, така че не знам дали ще го хване. А, не. Един забил там. Добре, има шанс този с фантома да го хванем, значи. Те всичките там са на едно място. При мен стига някакъв с 9R или 9F, не съм сигурен кой е това. Ми даде боулер. Дълбавния. Повечето версия, о, т.е. дрифт. Втори станахме. За малко сигурно. Първият 9R, да. Преник ще да го хванем. Този здрал горе до мен. По камбурата. Трябваше да вземем така за военно. Този боулер просто не зарива. Много зле. Видите. Това на мен стигат. Така че топ 3 сега ще задържим. Някъде тук е края на това състезание. Богвил, ярсти бандити, има шанс да ги настигнем хора. Това са двете най-лоши неща. То стартите е много напред, 8 секунди. То стартите е много бавен, той дига максимум 100. Формула естествено. Ма това, което ми даде също не е някакво много бързо, така че няма да го хванем. Кои старшите няма да го можем да го хванем. А, не хванахме го. Но това с формулата вече е загубена кауза. Даде му Ягуар. Поне втори е добре. И ми даде Браулер. Версия на Боулер, любимото ми. Понеже завършим втори, това дигна 200 и... И последното състояние за днес, да видим какво ще е. Доста скоро вече насъбрахме. 11, повече даже. Мале някой бърна жената. Пяваме колко се може повече, така се играе. Дори не знам как задържахме, ме очаквах. И тук, ако се бях забил, това ще е много тъжно. Той трябва да вземем слип, слип естествено. 250, тук трябва да намалим са. Мала. Айде, убихме. Се убихме с всички. Добре, задържахме втори. А не, първи сме държи по нещо за чекпоинта. И сме с формула, уникално. 4 обиколки на това. Това съм с формула. Не, просто много ми върза тук. Избягахме от всички си блъсти. Първи мали. Пак чакаме да го ударим, просто много е... гадно. Вижте човек как гледа се едно има задно огледал като нея. Дори странично няма формулата. Много добра формулата, направо спира толкова бързо. Да видим какво ще ми даде. И мотор, не. Много добър късмет. То кантари ще ли? Не, то май не кантари. Ого, от дупката сега нас на България. Тирис 8 секунди обиколка. Там много добра обиколка. Над 11 секунди зад мен са в момента. На парата сме най-бързи и... това е нормално. Моторите, виждате част така. Мале колко перфектно взехме всички завърни тук. Go Monkey Blist. Добре, не е най-лошото нещо. Може и по-зле.
Това може да... Пак поднесе... Направо не му повярвам. Това само ме забави. Ужасно поднесе. Дай ми бокс ви, фантом, мале. Май съм много гано понесен, не знам що. Така, не е дрифт. Просто май спирачки блокира и нещо такова стана. Но нищо. Тя не е чак толкова бавна. Направо мисля, че поне 170 трябва да дигнем, така че няма да ни настигнат. Супер. Да завършим с победа, може би. 160. Става. Напишете долу в коментарите дали за вас свапкил е нещо гадно. Защото това мен не. Виж, ние ги настигаме. Ние настигаме с една обиколка. Корона Мидера, която също звучи като Go Monkey блистата. Което е insane. Мале не знам тук как не се ударихме. Даже ме спойлера ми закачи нещо, но... Миш, GG's.